Здравейте, приятели! Аз съм Вани и в този клип, както обещах, ще правя томбола и съм избрала само 5 човека. И много закъснях с тази томбола, затова я правя точно сега. И така, нека да започваме. В ето тази тетрадка съм написала 5 човека. И така, нека да ги чуем. Така. Първият, който печели, е Христо. Един мой приятел. Вторият е Ели. Третият е Жанета. Четвъртият е Живко. И петият е Марина. Честито на всички, които печелят подаръци. И тези не са печелили от миналата ми томбола, дори някои не са участвали. Тези, които печелят, някои не само от коментарите съм ги избрала, ами от Фейсбук също ми писаха. Те са мои приятели. И така. Довиждане и до скоро!